Всички се интересуваме как да комбинираме храните, така че да бъдем здрави и във форма. Така че нека да видим какво има тук. Първо, зеленчуци. Хубаво е да започваме храненето с зеленчуци, защото те съдържат фибри, а това забавя изпразването на стомаха. Колкото и странно да звучи, това ни държи сити по-дълго време. Подправки. Под подправки можем да овкусяваме салатите с оцет и също така с някакъв източник на мазнина, а също така към въглехидратите можем да добавяме, например, канела, защото това се отразява добре на нивата на кръвната ни захар. Не само на нея, а и на формата ни. Тук имаме плодове. Плодовете е хубаво да бъдат в края на храненето. Там можем да поставяме и десерта, може да е нещо за душата, като шоколад, например. След това имаме протеини. Те са много важен макронутриент, защото освен, че ни карат да се чувстваме сити по-дълго време, влияят и на сигналите за ситост. А това не е за подценяване. Мазнини. Мазнините не трябва да се страхуваме от тях, защото те, освен че имат много важна роля в тялото, подсилват и вкуса на храната. Последно имаме въглехидрати. От тях също не трябва да се страхуваме. Трябва да ги включваме след салатата и след протеините и тогава ще можем да им се наслаждаваме и пак да бъдем в отлична форма. Ако искате да научите повече за храненето, за системите за възнаграждение, мотивацията и тренировките, слушайте втория сезон на подкаста "Навикът да си здрав" с мен Инес Собашка, само в Storytel.